Чакай, Що става тук, е? Мълчи, бе! Ай ти на кой ще говориш така, е стръпнал? Тук целият път ще побелее от голфове. Вратът ти ще придобие друга форма, е. Ще си ядеш храната пасирана с сламка, е. Я удържи малко, да ти покажа какво мога. Ти знаеш ли кой е баща ми, е? Ти вече си поръчан, е. Имаш ли една цигарка, че моите свършиха? Аз казах ли, че съм рапър, е? Май не. Как май не, бе? То като цяло ти може да не си ме слушал. А по принцип е малко вероятно, защото всички ме знаят. Знаеш какво, ще ударя един фристайл направо. Слушай сега, тук съм в колата, това за мен е играта. Няма кой да стане, защото не бачкам на заплата. Някакви нон-стоп приказват ми, че не съм добре с главата, ама няма кой да стане, защото изразнах махалата. О, ти ги убия, брат! Мерси. Ай, пърли да ходим да пием по едно кафе. Ай.